Топпинг с тази котва е много странен. Той е кука, не е котва. Нямаш ли? Си дед. Няма как, ако няма W да се мачне. Wukong особено е много брокен с пасива си и атак спид и всичко. Сложно сега да ме бина фона. Не знам какво правят тия лежат. И то, що играе червеното на лов. Камила има флаш, не искам да ходя. Да, тя просто респектва и е файн. Има дракон скоро, мога да играя Раптори в Дрейк, как ще знаете ли, мисля, че е добър плей. Да, Раптори в Дрейк е добро. Няма шанс, брат. Ако ти имам Шин, просто забравям. Това е най-смо, не е достатъчно го убивам сега. Мафи за мой да го флашне да го бие. Да,
Че би трябвало да мога да го убия. Да, би трябвало да е дед. Ще го стигне рано или късно физа просто. О, или пак не акша. Не успява го стигна. Джаната е хубава, ако влей вътре в пита, реално. Джаната стои отвънка в пита, брат, и те виждат, че правим дракон. Това е толкова кринч, човек, наистина. Зверски, той го дайва едно в едно, човек. Сада кери, вау, това е... Трябва да се много слаб, че се случи. Май ще става бот, но то няма флаш. Ще гледам на Зерат за кил, когато ми зареди ута. Ще игра за мърк с тази игра. А така ли Йонян? Йонян е най-брокен на Wukong by far, човек. Скоро само минавам. Това е флип херот. То тъп ли е? За какво е да ма чеква едно в едно? Какво ще направиш едно в едно? Ще насереш и стръгнеш. Обвисно. Why even waste your time? Това моето боление. Да, си не мислих, че... То стои варди да е зерата, ама сега ще му флашна акшена. Аз сега ще флашна на зерата. Само чакам да ми зерите W-то. Не, аз фелнах комбото. Това беше дабл кил, ако не го бяхме спрено така. Точно не пошва бъл топата. Джин, what the fuck? Какво прави Джина? Човече, Джина пиян ли е? Гай, само аз ли виждам това, което виждам? Плиз, кажете ми, че не. What the fuck? Трябва мира, древна няма флаш това път. Така е екзост. Флаш не знам дали има или не.
шанс. Маса малко клин мая. Тук няма фърст райз, игра херо да скоро. Не мога държа още доста дълго. Що се биеш на F1 без да имаш абсолютно нищо? С асасин. Той да кери обесли, просто моята тата атака. Обаче то херот не го виждам как крашва, мисля, че... Се промна древа на ЕГС там е без чота. What? Просто го хата атакни, плиз! Holy shit! Трябва ми тенасти от руните, човек. Просто е мъст, хардкор мъст. За Wukong. FFF. Тя е нормална днес. What the fuck? Аха, лека бълът си. Мале, аз се знам с как ще зверски. Що не хитваш, what? Сус. Не съм стак на лайта, но Олафа вече има неговия май.
майка си. Лека болец, то няма флаш. Брат Луконга дестройва кулите просто. Не, Рио какво ми прави. Май няма да взема Кливър, май ще взема Дезденс, тъй като гледам как се развива играта. Макар че Хелта е също добър тази игра. Ще взема Мол Некс най-вероятно, даже не ми трябва да се дярям много. От яйта ми. Всеки айтъм ми дава CDR, който имам. Брат. Това не е нормален демидж, просто е така. Това, че мой правиш Soul Baron Sukong, може би нещо е такив най-ново. So far за героя. Какво си купя? Мо, това и това. За фул демидж. 400 нада на 20-та, гайз. Ха-ха. С Wukong. Не бих сказал на място на енемите има. ATM. Ма не най-малко е така. Your team has destroyed an
Това ми беше четвърта игра с Wukong, какво ще не трябва да правим? Първите две ги загубих, където не играех Wukong. И после само бия. Благодаря, че гледате клипа, гайз. Искам да благодаря на нашите партньори от GamingGear, които вече са с обновен сайт. Може да посетите сайта да използвате код LeBron за 6% отстъпка на всичко в сайта и код LeBron Tech за хардуер, компютри, монитори и артикули, които вече са в промоция. Благодаря.